са третия състезател. Спира на резката коня и това са коне, които са прегнати в каруци и с голям бегом минава на първата вратичка, сега вече на втората, минава третата вратичка, ето и четвъртата, има малко грешка, като настъпи едното от колчетата, но това не се признава. И така, състезанието продължава, конят е много бърз и стига до финала, там където тръгна.